В момента се намираме в Бургас на центъра. Показваме тези хубави, ръчно изработени. Бихте ли разказали какво точно ще покажем? Здравейте, аз съм Анна Гачева, занимавам се с ръчна изработка на аксесуари за коса и плетени играчки. Целият базар и всичко е ръчна изработка. Колко време ви отнема, примерно, ето това да направиме? Да направите по-точно. Зависи от големината, от играчката, от сложността. Горе-долу каква цена се продават? То естествено всяко е различно. Примерно по-малко. Да, зависи от големината, от преждата. Това е плюшена прежда, подходяща за деца. Много е мекичка. Малките играчки са от порядъка на 10-15 до 20 лева. По-големите вече са към 30-40, според зависи. Благодарим ви. Сега ще минем да разгледаме другите неща на базара. Здравейте! Ние сме от Днес България. Искаме да покажете какви са вашите неща, които искате да предложите тази година. Изцяло ръчно изработени, сувенири, късмети, дъски за мезета, закачалки за ключове от дърво. Сега ще ги разгледаме, включително и сурвачки. Да. Колко време ви отнема? Целогодишно ли се занимавате? Цяла година, да. Цяла година. Примерно едно такова камъче, колко време ви отнема да го направите? Ами зависи, да, от как предразполагаме ли самия камък, но да речем 15-20 минути минимум на ден. Благодарим ви. Продължаваме да погледнем и тук какво имам. Здравейте! От Днес България сме. Какво предлагате? Предлагаме изцяло натурални продукти, които са на билкова основа, като едновременно с това са абсолютно домашни подправки, изцяло натурални, без химии, без отцветители. Всичко си Както природно. се вижда, има кремове, маски за лице, Да. както и подправки. Да. Нали така? Да. Благодарим ви. И аз ви благодаря. Здравейте! От сайта Днес България искаме да ни покажете какви са вашите хубави неща, които предлагате. Хайде да минем към зимните луканки, защото това е традиция на българските трапези. Така, какво ще кажете? Сухи мезета, телешки, свинско телешко и биловски. От Родопите. От Родопите. Благодарим ви, успех! Ето и тук има най-различен хубав мед, който предлагат. Здравейте, ние сме от сайта Днес България. Искате ли нещо да кажете за вашите хубави... Да заповядат гостите на града и жителите на нашия коледен базар. Благодарим ви, успех и на вас!